Добро утро, прекрасни хора! Прекрасна нова седмица. То седмицата започва във вторник, защото вчера беше почивен ден. Но нека да бъде слънчево, да ви е благословено и да ви се случват само хубави неща. Днес се включваме с една наша студентка, ученичка, Зори Йегер, която е много вдъхновяваща дама. Тя има нейна страница за мотивация също. Ще ни разкаже повече за себе си. И искам да дадем хубаво начало на седмицата. Добро утро, Зори. Разкажи, моля, за себе си. Добро утро, Стояна. Искам първо да благодаря за поканата и за тази възможност да разкажа наистина за себе си, защото минаха вече 2 години от обученията, които направих при теб и нещата, които ми се случват, са изключително вдъхновяващи, изключително силни. И съм много-много щастлива за тази възможност. Благодаря ти много. Аз съм Зори Йега. Аз съм на 54 години. Аз съм една жена, която обича да прави това, което прави. Обичам да помагам на хората. Обичам красотата. Обичам естетиката, изкуството. Любовта за мен е така една много силна мотивация. И това, което искам да дам на моите клиенти, е опознанието към себе си и да започнат да обичат себе си. Защото любовта, както така от много мои работа с много клиенти, е това, което липсва в момента. Някакси така хората чувстват се изоставени, може би дори от самите себе си. И понеже нашата мисия, твоята, моята и всички твои учители, всички твои ученици, които сме учили при теб и сме се докоснали до силата на твоите думи и твоите учения, любовта е основното, което движи света, според мен. И всеки иска да бъде обичан. Абсолютно. А къде остана любовта, Зори? Ти консултираш много жени, ти работиш в чужбина, моля те, кажи къде си позиционирана. И жената, според мен, особено в този свят, в който се опитваме да бъдем всичко и да бъдем, нали, знаеш, че сега в момента е много модерно, ти какво постигна, докъде си стигнал, нали, всички се мерят, сравняват се с другите. Къде остава всъщност душата и къде ние загубихме тази връзка с себе си? Това е много комплексен въпрос. Според мен е едно от основните неща, които жените пропускат, е да разрешат на себе си да бъдат жени. Защото ние сме вкарани в един мъжки свят на конкуренция, ние сме вкарани в едно общество, което има съвсем различни стойности. Това, което е от нашето минало, сме взели като ценности. Много се разминава с женската същност, за съжаление. И аз виждам сега задачата ни на хората, които работим в тази насока, да можем да помогнем дори на самите нас да се връщаме към себе си. Защото да бъдеш жена е да създаваш красота, да вдъхновяваш, да обичаш, да бъдеш топлина, да бъдеш любов, да бъдеш радост. И много жени пропускат този момент към себе си, не дават възможност на радостта първо да ги докосне. Забързани в едно ежедневие да доказваме какво можем, какво не можем, тичаме, да всичко да е перфектно. И може би този стремеж към перфекционизъм ни играе лоша шега. И то не е само в България, аз го виждам и тук в Германия също, дори може би малко повече. Защото българката, слава на Бога, слава на Бога, все още успява да запази семейството като ценност, красотата си, да се грижи за себе си. Това е чудесно. Да, благодаря ти за тази хубава дума, която казваш за българката, защото ние тук в България много идеализираме чуждите държави, ти знаеш. Там е по-добре, навсякъде е по-добре. Ти като човек, който дълго време живее в чужбина, обаче си запазила българското в себе си, ти все пак си минала и констелациите и знаеш колко е силна родовата енергия, изобщо връзката с рода. Какво би могла да кажеш на съвременната българка, която си мисли, че пропуска нещо, ако не е някъде по света да прави някакви огромни дела? Това, което бих дала като съвет е, вижте къде са вашите корени.
Защото без корени, без да дърпаме от земята, от нашето минало, от силата на нашите майки и баби, няма как да растем. Независимо къде сме. Дали да сме в чужбина, важното е да си вкъщи, независимо къде си. Защото това е в сърцето. Това е в сърцето. Не можеш да нямаш корени, да не знаеш кой си. И аз много благодаря, че успях да влеза в констелациите при теб и да се докосна до тази магия, защото това на мен ми даде идентичността. Ти не знам дали си спомняш, аз много дълго време носих друго име в Фейсбук. И когато първите уроци в констелациите, тогава на мен ми се отвори просто каква е моята идентичност. Това е проблем, който също жените добре е да потърсят в себе си. Коя съм аз? Е този проблем, като задам въпроса, кой си ти, какво ще ми разкажа себе си? И не знаете. И е много абсолютно трудно. Много е трудно да се идентифицира с нещо. Не с професията си, не с това, че си майка, защото ние първо сме жени, след това сме съпруги, след това сме майки, след това сме, не знам какво, касиерки, счетоводител. Творец, да кажем, на служба на живота. Защото дори касиерката, тя всъщност помага на другите. Ние сме на служба на живота. Затова аз ги определям на 4 базови роли. Нали? Аз като личност, аз като, примерно, съпруга, партньор, жена, аз като майка и аз като творец на служба на живота. Поне аз така съм ги определила в системите. А какво, за какво още беше полезен за тебе този курс за констелациите? Аз помня колко беше вдъхновена след като го завърши. Какви инструменти научи в него? И до ден днешен съм много вдъхновена, защото това е основният ми метод на работа. И виждам колко е действащо. Виждам как моите клиенти се изненадват, защото много хора нямат изобщо достъп до тази материя и остават абсолютно разтърсени от такова преживяване. Това нещо, което ми остана и на мен така много ме вдъхнови, искам много и продължавам да работя с желание, е когато човек открие връзката с своите родители, с себе си, получи своята идентичност, разбере кой какъв е, защо е, защо хората са действали по този начин. И когато се подредят всичко това, цялата енергия и всеки си застане на мястото, това е вълшебството. Защото в крайна сметка ние вървим през този свят, но трябва да имаме ресурс, и той е в нас свързан с нашите корени, както казах. И съм абсолютно съгласна с тебе, че точно това е системата в живота. Ние са живота и след това всички други места, в които да вземаме в нашите системи, за да може да функционира живота, защото това е смисъл. Да функционира живота, да приемаме, да получаваме, да благоденстваме, да сме щастливи, децата ни да са добре. Всеки го иска това. И да предаваме напред. Въпрос е, че ние в системния подход учиме хората точно на тези трите основни закона. Те, разбира се, са много повече. Закона на иерархията, закона на идентичността и закона на даването и получаването. Защото ти, когато ги знаеш тези закони, ето може да се запишете при Зори, например, на консултация. Тя ще пусне после линк. Ако имате въпроси, задавайте ги към нея. Но ти, ако ги познаваш тези закони и разбираш в момента аз в каква система функционирам, какъв е смисъла ми тук? Нали? Аз на моя съпруг, например, не съм началничка, не съм дъщеря, не съм конкуренция, нали? Защото много хора говорят, жени, нали, правят обучение за женственост, което е чудесно, но ти ако не знаеш базовата си роля, какво означава точно да си жена, всичките женски практики на този свят няма да ти помогнат. Защото първо идва дълбокото осъзнаване каква е моята мисия като жена, като майка, като творец на служба на живота и изобщо във всяка една от системите. Ти какво мислиш по този въпрос? Защото аз мисля, че в моето обучение за констелация е много точно и ясно застъпено всичко това. Точно така. Аз абсолютно съм съгласна и те подкрепям, защото законите, колкото и да не ни се иска, те действат. Колкото и да не си иска да ги признаем, те действат. И жалкото е, че различни ситуации хората биват принудени да погледнат по този начин. И осъзнаването на това нещо изисква време. Изисква време да приемеш, да разбереш,
Защото не всеки човек има различен ресурс и различно развитие, нали? До някъде се стигне, до някъде не са. И нашата задача и въобще хората, които участват в твоите курсове, мисля, че много приемат така чиста информация. Информация директно от извора, което за мен е, не всеки може да го предаде, както го правиш ти, Стояна. И това е така. Аз следя много хора, не само български, руски, немски. Нямам човек, който да кажа, Стояна го прави като теб, която го прави като теб или който го прави като теб. Всеки си има свой метод и аз съм твърдо убедена, че твоя метод действа, защото съм го научила от теб и защото виждам как се случат нещата. И съм много благодарна за това и бих посъветвала всеки, който иска нещо да направи за себе си, да се запише просто и да участва, защото всяка една стотинка инвестирана в себе си, просто това е безценно. Не можеш да кажеш, о, много ми е скъпо или... Но всеки сам си преценява. Абсолютно. Те, цените на обученията, ти знаеш колко струва едно обучение по констелации в Германия, например, или коучинг. При нас е нещо в рода на 400 евро, което е със смешни пари, с практики вътре и с всичко, но мисля, че все повече хора се събуждат и все повече хора имат нужда от тези знания. Защото хората разбират, че ние не съществуваме само на материално ниво. Има нещо повече и всеки един има глад някакси за знанията. Ти какво наблюдаваш сред твоите клиенти, например? Хората желаят ли да се развиват? Търсят ли причината за това, което им се случва в живота? И да, и не. И да, и не. Защото търсят причината, но има хора, които не са готови все още за това. И както каза, всеки е на собственото си ниво, но самия факт, че се докосва до някакви нови неща, все пак е много, много обнадеждаващо за тях самите, че са тръгнали по правия път, че да, искам промяната, да, мога да направя промяната, имам нужда от помощ. И аз тук гледам на всички, как да кажа, мои колеги и хора като теб и мен, не като конкуренция. Ние сме в един отбор. Защото ние променяме света и ние променяме нашата реалност чрез всички знания, които имаме. И така много искам да се обърна към всички, които са завършили твоята школа и всички хора, които имат знанията. Давайте ги напред. Давайте ги напред, за да може нашите деца и нашите внуци да имат тези осъзнавания, които ние сега на 40-50 години ги правим, те да ги направят много по-рано, за да може света да се обърне и живота да потече по съвсем различен начин. Защото едно минало, тежко минало като турско робство, като социализъм, като неща, които или преходния период, това са години наред, които ние живеем в убеждения, които ни държат в рамки, в плен, искам да кажа, защото звучи много как, така неприятно. Да, звучи, обаче си е точно така. Това са ограничаващите вярвания, за които мислиме. Ти като се ръководиш от някакви ограничаващи вярвания от преди 50-60 години, ти не можеш да живееш един нормален живот и да вземеш всичките ресурси, които са ти достъпни в момента, така ли? Точно така. И децата ни, те с такива бързи темпове се развиват, че изведнъж пропаста между родител и дете е толкова огромна, че не може въобще да се навакса. И тези неща да не ги пропускаме. Това е нашата отговорност, да го разбереш, да го приемеш, да започнеш да виждаш положителното това, което е там било и да го трансформираш през себе си така, че да го акумулираш само единствено в любов. Това е, което имат нужда всички около себе си, около теб, да бъдат обичани и ти самия да бъдеш обичан. Защото мама и тата вече, смисъл, някой ги няма. Как да си дам аз сега любов на мене си? Къде да я намеря? А жените са извор на тая любов. Жените, когато се докоснат до удоволствието в себе си, до своят извор на тази любов, могат да раздават без ограничения. Ресурса е вътре в нас. Само трябва да стигнем до него и да го видим. Защото той е неизчерпаем. Когато го разбереш, когато се докоснеш до него, неизчерпаем ресурс на енергия и обич. Здравейте на всички! На гости ни е треньор от нашата академия,
Зори Йегер. Тя е завършила Констелация академия за треньори и консултира в Германия, но всеки един от вас може да се обърне към нея, защото тя онлайн работи също. И няма значение всъщност вие откъде сте, после ще пуснем нейна страничка. Говориме на много интересни теми за преоткриването на мисията на жената, как всичките ресурси са вътре в нас, как няма нужда да търсиме спасение отвън, а трябва да имаме правилните знания и чрез тези знания да се развиваме. Понякога искам да ви кажа, че книжките не са достатъчни. Понякога се налага да се запишеме на обучение. Още по-така важно е да си намериме консултант или човек, който е минал през това нещо и който да ни подкрепя. Защото когато имаме подкрепата на ментор, подкрепата на вдъхновяващ мотиватор, много по-лесно се върви напред. Зори, доколко е важно да имаш подкрепа в тази промяна, която човек иска да направи? Изключително е важно. Аз започнах моите промени някъде в края на моите 20, началото на моите 30 години. Тогава в България беше много бурно време, какво ли не мина нашето поколение, Стояна, и ти го знаеш. И тогава нямаше дори интернет, нямаше книжки, нямаше нищо. Слава на Бога, имах щастието да бъда така в обкръжението на една чудесна жена, която ми е научила на много да работя с енергиите и да мога да виждам в полето. И тогава имах нужда аз лично от някой, който да ме подкрепи. И слава на Бога, тази жена се появи и ми даде това, от което да помогна ми да премина през моите процеси. В днешно време интернет залива с всякаква информация хората. Аз това, което ще кажа, скъпи мои, погледнете вашето вътрешно състояние и коя информация ви резонира. И когато мислите, че имате нужда някой да ви подкрепи и да чуете нещо ново, нещо различно, различна гледна точка, потърсете го този човек, защото той е там. Той е там пълен със знания, пълен с капацитет, пълен с възможности да ви помогне да преминете през трудните периоди. То не е срамно. За съжаление, в България психопомощта все още не е платена от здравната каса, доколкото да знам. И хората се лутат в много тежки драми и време да се сложи край на това страдание. Защото откъде да намериш помощ, кой да те научи, кой да ти покаже. Нашите родители нямат този ресурс, нашите приятели, те са много добри и слушват ни, но една професионална помощ, един човек, който наистина може да даде дори друга гледна точка на твой проблем. Защото толкова сме, как да кажа, понякога фиксирани в това страдание, че просто не виждаме никакъв хоризонт, никакъв изход от ситуацията. Казвам го, защото аз съм била в същата ситуация и знам колко 7 години съм била като в затвор и не мога да погледна на къде да тръгна. И единствен изход тогава за мен беше смъртта, което го признаваме и сега споделям с всички. Докато разбера, че има и друг изход, мога и по друг начин да го направя. Но трябва да застана за себе си, трябва да избера себе си, за да мога да направя този промяна. Каквото и да ми струва това. Това е. Всяко нещо струва друго нещо и ти го казваш. Точно това така, да. Зори, благодаря ти за това споделяне, защото много хора се притесняват да споделят, че в момента са в апатия, че са в откровена депресия, че имат нужда от помощ. И аз смятам, че трябва да се говори за това. Защото тази маската на жената, която винаги се оправя, ледената кралица, дето няма чувства, това всъщност пречи повече, отколкото помага. И човек трябва да потърси професионалист и се радвам, че я повдигна тая тема. На тебе лично какво ти помогна да излезеш от този период от твоя живот? Аз си зададох много ценен въпрос. Какво ме очаква, ако остана в тази ситуация следващите 10 години? И резултата, който видях тогава, изобщо не ми хареса. Изобщо не ми хареса. И тогава избрах себе си. С цялото абсолютно съзнание какво ще ми коства това. И след това живота ми се стече така, че трябваше да замина за чужбина, да изкарвам много бързо пари. Разделих се с моите синове, които останаха в България, което беше много тежко преживяване за нас тримата. И сега от позицията на тези мои 12 години, които вече съм тук, мога да кажа, да, взех правилното решение за себе си.
И сега мога да кажа, от тук на след, на всеки ден аз избирам себе си. И това е нещо, което ме вдъхновява, защото аз показвам на моите деца, на моите внуци вече, какво може да направи една жена, колко сме силни всъщност, каква енергия притежаваме. И когато една жена иска нещо, няма кой да я спре. Няма такова нещо, не съществува. Важното е да разбереш какво искаш. Защото много хора не знаят какво не искам. Това всички го знаят. Аз не искам това, аз не искам този мъж, аз не искам тая връзка, аз не искам тая работа. Добре, какво искаш? И тогава настъпва едно голямо мълчание. Дайте да опознаем себе си, хора. Това е много важно. Да видим какво ме прави щастлив. Хората не знаят какво е щастие. Щастието ни е представено в рекламите. Нали, семейството на брега на морето, играят стовка, всички са щастливи. Еми, това ли е щастието? Не. Или... За всеки щастието е различно. Ти знаеш, в нашата школа за треньори, аз ви уча на пирамидата на Дюц. И ви уча там, че всеки има лични негови ценности. И ти, ако не познаваш твоите ценности, на тебе всеки ти продава неговите ценности. Ако ти нямаш твоите цели, другите ще те вмъкнат да сбъдваш твоите цели. И в един момент твоите ресурси всъщност отиват да правиш другите щастливи, да купуваш неща, които не ти трябват, да правиш преживявания, които не ти трябват. Затова много те подкрепям, че най-важното нещо всъщност е да разберем и да открием себе си. И ти знаеш, че в моите обучения аз ви давам инструменти, но никога не ви казвам ти бъди такъв или ти направи това. Защото за всеки човек това е индивидуално. Абсолютно е така. Слава на Бога, ние сме същества от светлина и когато допуснем тази светлина да ни огрее отвътре и да ни стопли душата, тогава се случват големите трансформации. Но понеже сме в един материален свят тук на Земята и е хубаво да не го забравяме, защото те ангелите и архангелите, те са на небето, а ние нямаме място там. Може би някога след известен период от време отиваме, но докато сме тук на тази Земя е хубаво да можем да ги съчетаваме тези неща, за да сме в хармония. Когато светлината отвътре, ти я даваш и навън. Абсолютно. Тези техники, които ти даваш, е изключително добър метод да си зададеш точните въпроси. И ако не можеш, потърси някой, дето да ти ги зададе. Защото някой път в консултациите всички ми казват, о, той път въпрос сега откъде ми го зададе. Много по-интересен въпрос. Да? И тогава се започва мисленето. Защото ние имаме този ресурс да мислим, ама как го използваме, нали? Защото това е също много важно. И къде енергията отива да предъвкваме родови сценарии, родителски сценарии, да ги проектираме върху партньора, в децата, другите травмите, които сме имали в детството, вместо да се заемеме и да ги отработиме. Ние цял живот ги проектираме. Върху нашия началник, върху партньора, върху децата, върху приятелите, обидени на целия свят, чувстващи се виновни и носещи страхове, които след обучението по констелации става ясно, че те не са и наши повече. Точно така. Точно така. Аз много бих искала всяка една жена да погледне в себе си, да види магьосницата, защото ние сме вещи. Вещи сме. Можеш да сътвориш магия от две яйца, малко захар и брашно. Ако наредим 10 жени, им дадем еднакви продукти, те ще направят 10 различни сладкиша. Това съм убедена. Това е магията в нашите ръце, в нашата душа. Как обичаш това, което правиш? И когато всяка една жена осъзнае това, ами то е много малко. И когато започнеш да го увеличаваш и да трупаш там, айде още нещо с любов да направя, айде още нещо с любов да направя. Тук да погледна малко, да се погрижа там, защото това е жената. Да създава красота, да създава любов, уют, да вдъхновява. И творчество. Според мен жената никога не трябва да спира да ражда. Нали, може да си родила дете, но това не значи да спираш да раждаш. Ти трябва да твориш. Дали ще е плетка, дали ще е вкусна гозба, дали ще е стихотворение, дали ще е ефир вдъхновяваш, дали ще е помощ към другите. По някакъв начин ние сме родени да даваме. И аз съм най-щастлива, когато давам. Даже прекалявам понякога, но защото все пак знаем, че трябва да спазваме
даваме баланса, но в един момент ние като жени просто имаме нужда да даваме и имаме нужда да обичаме. Много жени ми казват, аз искам мъжа ми да ме носи на ръце повече, да ме обича, обаче замислете се, вие ако не обичате достатъчно, какво се получава? Нали, всеки иска да даде дори любов, дори много интересен разговор. Здравейте, прекрасни момичета, прекрасен лайв, здравейте на всички, задавайте въпроси към Зори. Силвия казва, прекрасна Зори, истински професионалист, изцяло даден на мисията на живота си. Подкрепям. Прекрасна Стояна, добро утро. Така, има въпрос към тебе. Много хубав разговор. Как да разбера какво искам аз? Как да се справя с вината, че предпочитам себе си пред семейството? Това ти го задават във връзка с твоя избор да избереш себе си. Как си го направила това и какво можеш да кажеш на нашата зрителка? Аз го направя с ясното съзнание, че ще наруша ще излезе от моя личен комфорт и това, което ще преживеят моите деца, със сигурност няма да бъде, ще ги нарани. Защо избрах себе си? Защото живота ми беше по-важен от всичко. Защото когато пред теб стои алтернативата, живееш или умираш, какво да избереш? Всеки сам го решава. Защото когато си бил в ситуация, в която съм била нещастна, била съм наранена, но не съм осъзнава откъде идват моите травми. И когато застанах зад себе си, колкото и трудно да беше това. Защото, хора, единството нещо, което имаме, какво е? Питам хората, какво притежаваш този живот и пелчете. Децата, мъжа ми, колата. Не. Единствено нещо, което притежаваме е нашия живот. Друго няма. Дори децата ни не са наши. Ние ги раждаме, възпитаваме, даваме им крила или не. Това, нали, зависи вече какво. Но в един момент те започват да живеят своя собствен живот. И оставаш сам. Къде е смисълът тогава на живота? Единственото това е, губиме, живота идва и си отива. Как стигаме до края? Това е по-важно за мен. По какъв начин ще извървиш пътя до края? Какъв ще бъдеш? Какво ще претвориш в твоята реалност? Какво ще създадеш? Това е отговора. И всеки сам да избере. Да, защото много хора се записват на консултации и чакат от тебе или от мене готовия отговор. Даже много хора идват и казват, ама ти тук ни задаваш въпроси, правиме практики, обаче какво точно конкретно трябва в момента да направя? Ами, скъпи хора, отговорите наистина са във вас. И ако вие чакате от някой отвън да ви даде пожизнен план за вашия живот, това пак са детско-родителските отношения, проекция на мама, примерно. Но истината е, че се иска дълбока работа и поемане на отговорност за това да избера жената, която искам да бъда и живота, който аз искам да живея. Защото във вас има пълния потенциал. За чувството за вина мога да кажа, че най-излишното чувство в света обикновено идва от нашата майка или някъде от родовата система. И вие, ако изпитвате чувство за вина, това всъщност е горделивост. Защото смятате, че от вашия избор зависи живота на другата душа, че тя няма избор. Вие толкова силно може да повлияете на някой, което имам такъв лайв на YouTube, вижте го. Но е важно да се отървете от чувството за вина, защото иначе ще привличате наказание. Винаги вината предизвиква наказание, искам да го запомните от мене. Зори, откъде трябва да започне една жена всъщност, която не се чувства щастлива от нейния живот? Може би на пръв поглед има всичко, например има работа, има семейство, обаче вътре не усеща светлината. Как да намери светлината? Как да усили тая връзка с самата себе си? Аз бих я посъветвал първо да си зададе въпроса, коя съм аз и какво ме прави щастлива. И когато не намери отговор в своята реалност, да види какво я прави щастлива. Какво мога да променя аз, за да мога да събера повече енергия и щастие в себе си. И когато в реалността няма отговори, какво мога да променя в моята реалност, за да започна да се чувствам щастлива? Съвсем прости неща. И тогава, когато видиш какво иска твоята душа,
Моята душа иска да се радва на живота. Чрез какво се радвам на живота? Когато танцувам, когато пея, когато се забавлявам, когато работя това, което обичам. Ама на моя мъж не му харесва да, това да обичам. Еми, как, по какъв начин мога да комуникирам с този мъж, защото той си има своя ресурс и разбирането за живота, така че той да разбере мен какво ми прави щастлива. Не мога да очаквам мъжа ми да ме направи щастлива, когато аз не съм. Той ще ме направи още по-нещастна. А когато аз съм щастлива, той ще умножи моето щастие. Това е отговорността, която да поемеш към себе си. Не да чакам, сега тук ще отида днеска на работа и нещо, колежката, ако ми кажеш, имам добро настроение. Ако не ми каже никой нищо, вече съм... Ама точно това е, че повечето хора не поемат отговорност за вътрешния си свят. Те непрекъснато, ако получа одобрение отвън, значи съм добре. Ако не получа одобрение отвън, значи не съм добре. Ако мъжа ми ме погледне, еди как си, значи еди какво си. Тоест, ние сме реактивни на околната среда, а не сме проактивни. Тоест, ние не преценяваме, защото не всяко нещо от околната среда изисква нашата реакция. Нали така? Не всяко нещо заслужава нашата реакция и ние преди всичко трябва да контролираме себе си и нещата, които можем да контролираме, тъй като твърде много хора в момента имат невралги, имат тревожности. Точно върху това, че аз искам да контролирам света. Началника ми така да се държи, партньора, сега да, нали, тук примерно вали дъжд, искам да е светло, всичките ги контролирам. Обаче най-трудното е всъщност да контролирам себе си и да поема отговорност за себе си. Точно така, защото ние сме резултат от всички решения, които сме взели до сега в този живот. И дали ни харесва или не, какви са били те, айде да спрем да даме оценка. Много е важно да спре да се дава оценка, защото ние сме в дуален свят. Всичко е добро или лошо. По средата фон няма нищо. И всички искаме да сме добри, а къде отива лошото? Да го сметем под, нали, всичко негативно, там под килимчето ще го заметем, и то почва да мирише се някога. Няма, не може да не мирише. Буклука, като го сметете под место да го свалите навънка и го сметете в некоего, той почва да мирише в един момент. И се появяват симптоми, появяват се най-различни ситуации. Еми, живота те дава ти знак. Так един път болница, так втори път болница, так не знам си какво, някаква происшествие. Ами, айде погледни ги виж тия ситуации. Не, викаш, леле, ама що така на мен само ми се случва? Кой да го живее този живот вместо тебе? Да, и поемането на отговорност всъщност ни позволява ние да видиме знаците на околната среда. Много си права за. Защото ако вие мислите, че света е враждебен и непрекъснато ви прави някакви негативни опитности, не сте прави, тъй като света е огледало. Вселената, на нея тя каквото излъчите, точно това ви отвръща. И ако ви се случват негативности, трябва да се попитате къде аз ги създавам. С моите мисли, с моите чувства и най-вече с моите действия. Защото човек постоянно да се държи негативно към вас, това означава, че някъде вие най-вероятно във вашите мисли по същия начин се държите към себе си или осъждате света и трябва да се работи върху това. Да, да, да. Ние сме производители на собствените си мисли. И когато взема аз дълбоко решение, че ще спра да казвам не, аз много се наблюдавам и много така претрансформирам думите, с които говоря. Първо, това е много важно, да. След това за моята реалност опитвам се вместо да кажа това не мога сега да го понасям. Казвам, примерно, искам да видя какво е доброто в тази ситуация. На какво може да ме научи това? И така много внимавайте какво говорите за себе си. Това е основното. Нали, оттам да се започне. Как описвам себе си? Аз това не мога, това не съм, онова не съм, а какво си? Аз съм хубава. Хубава ли си? Секси ли си? Къде ти е красотата? Точно ти пишат в момента, че си хубава жена. Ето тук.
Ето тук има. Ти казваш хубава жена и Смет Севинч пише също хубава жена. Точно това е, вижте колко бързо се материализират думите. Мисълта ми е, че наистина в началото беше словото. Много малко от нас разбират, че всъщност Библията е учебник по квантова физика. И ако се научиме правилно да четеме свещените книги и най-вече правилно да ги тълкуваме, ние много лесно ще живееме, защото в момента квантовата психология, изобщо това, с което ние се занимаваме, доказва отново и отново това, което каза Зори, че в началото беше думата, думите и ти, словото, и каквото кажеш, ти го материализираш. А вие говорите непрекъснато какво не искате, колко отвратителна действителността, как само на вас ви се случват някакви негативни неща, е какво привличате по този начин. Красива реалност, изпълнена с любов ли? Няма как да стане. Няма. Зори, а ти как се фокусираш, тъй като аз виждам и от снимките, които пускаш, и от лайфовете, които правиш, че на тебе фокусът ти е любовта, на тебе фокусът ти е съзиданието, красотата. Как в този свят, все пак ние сме на дуална планета и всички виждаме, че има и несъвършенство около нас. Как успяваш да насочиш своя фокус на внимание към красотата, любовта и доброто? Аз избирам много съзнателно всеки ден моето душевно състояние, моето телесно състояние. Внимавам в това какво ми казва тялото, какви сигнали ми праща. И правя всичко с хармония. В моето ежедневие няма натиск. Няма никакви... Дори когато работя, когато трябва да свърши нещо, изпълвам се с любов и казвам, е, сега ще го направя това с толкова много желание, с толкова... Защото толкова създавам за мене си, когато на мене ми е хубаво, когато моят реалност се изпълня с красота. Всички профитират, всички са доволни, щастливи. Много се зареждам от природата. Аз живея в полите на Алпите и тук искам да кажа, тази тишината много ме зарежда. Защото ние в нашия свят непрекъснато се въртят диалози. Аз бях преди 2 седмици в България и не само всеки път и в Португалия, и в Испания, където отида, непрекъснато върви телевизор. В Италия телевизор непрекъснато. Хората говорят, не спират. Дайте си почивка, мили. Дайте си тишина. Защото само единствено тишината може да почисти съзнанието, може да почисти разума, да почисти всичко. Ходете на спорт, грижете се за тези тела. Колкото и да е трудно. Аз на 50 години се научих да карам колело. Имам такива видеа, нали, смисъл как. Предизвиквайте себе си. Станете от дивана и направете нещо за себе си. Гримирайте се всеки ден. Купете си червено червило. Предизвикайте се. Отидете на фризьор, грижете се, направете ги. Направете нещо и купете си красиви дрехи. Не е нужно да се скъпи. Ми не е нужно. С един хубав цвят, вижте кой е цвят, който ви отива на вас. Създайте красота във вашия дом. Посадете цветя, посадете светлина, измийте си прозорците. Много ми хареса, да. Измийте си прозорците, да влезе това слънце най-накрая. Ето, свърши зимата, отива си, идва 8 март. Вижте жената, която искате да бъде и създайте я. Ама не само на 8 март. Не на 8 март да се накрасим и да отидем на банкет и да супер. Всеки ден. Това е дисциплината. Това е отношението към себе си. Как да се погрижа за мен? Така че аз да съм добре. Тогава и мой мъж е добре. И моите деца ще са добре. На какво учите дъщерите си? Нали, да сме като коне, цял ден влачиш турбите и тук ще готваш чиста. На какво учите синовете си? Как да уважават жената? И сега предполагам, че ще има наши зрителки, които ще те репликират. Да, това е лесно звучи, обаче, нали, аз съм 9 часа на работа, после трябва да мина през Лидъла там да на пазара, дето ти викаш тези големите турби, да дойда, да сготва и то вкъщи, и те всички, и те само на мене чакат. Как се формира тази дисциплина? Ами, с делегиране. Доверете се на вашия мъж, че може да купи пресен хляб и 10 яйца. Нали? Мъжете са хора, голяма изненада. И те могат много добре да помагат. Стига да им липсва. Това, което виждам в нашето общество, че липсва да се похвалим. Да похвалим първо себе си. Кой похвали нашите мъже? Кой им показа, че те са добри?
Кой им каза, че те могат? Защото бащата и мъжа в нашето време така и също много сериозна тема, за която аз много уважавам мъжете и много ги обичам и много имам двама сина и съм изключително горда и щастлива, че те са толкова самостоятелни и се справят прекрасно с живота си. И двамата имат дечица и съм много, много щастлива, че ги виждам как се творяват, как правят, как се грижат и е така. И моля, жени, похвалете ги тия мъже. Той седи и чака да му кажеш колко е добър и колко е способен да отиде през 9 планини в 10-та, да ти откъсне златната ябълка и да ти я донесе. А не да ви кажа, каква е тази златна ябълка, я на мен интересува, я ми донесе тук Диор. Не само това, още в началото на връзката много жени, примерно аз ще направя това, аз ще сготвя това, искаш ли нещо? Не, нищо не искам. И в един момент вие възпитавате отношения към себе си, аз не заслужавам, аз всичко ще направя. И после се очудвате, че имате прегаряне, не се чувствате жена, не ви носят цветя, не ви помагат. Разбирате ли, защото това, което говориме и го учиме в системния подход е, че трябва даване и получаване. И вие като жена трябва да дадете на вашия партньор, не да сте му майка и да го получавате, а да му дадете възможност и да го похвалите, след като тази възможност бъде взета от него и направена както трябва. И дори да не е направено както трябва, колкото се е справил добре, толкова 10 минути с детето, чудесно, ти си прекрасен баща. Вие по този начин го внушавате и човека иска още и още да общува с вас. Защото ако липсва позитивна комуникация, аз това мисля, че е основният проблем на повечето двойки. 90% от браковете в световен мащаб се разпадат точно и единствено заради липса на комуникация. Ние не знаем как да говориме. Човека да бъде най-важният за тия 10 минути, в които ще бъдем с него. Как да видим потенциала му, как да свържеме нашите ценности с неговите, за да го мотивираме да направи нещо. И не става въпрос само за партньора, става въпрос за децата. Изобщо комуникацията е тема, която много куца в това забързано време, от тук почва всичко. Да, абсолютно съм съгласна, абсолютно съм съгласна. И когато дадем достатъчно пространство за тази комуникация, концентрирано го правим, абсолютно съзнато, тук сега седни, но мен искам да ти кажа това, това и това. И всеки ден да си казваме първо на себе си колко съм важен и уникален, след това на човека до мен колко ми е важен и уникален. Защото, хора, реалността е, не искам да кажа жестока, но айде, много-много така тегава. И имаме нужда от подкрепа. Нали? Чакам той да ме подкрепи, ама и аз трябва да дам. И когато се научим да получаваме също, не само и да даваме, нали? Защото то процес е... трябва да бъде абсолютно в равновесие. И много жени имат също проблем да получат, ама как така сега ще взема някакви пари, ама как така сега ще взема някакъв подарък. Не, аз нищо не искам. Айде, отворете ги. И се мерят с мъжете. Тоест, каквото и да подари мъжа, това пак не ме е разбран, нали, обесценка. Вие трябва всеки път да се радвате, когато едно кукиче ви се даде, защото по този начин стимулирате партньора да прави още. А всъщност, хората се обвързват, когато ние им позволиме да правят нещо за нас, тъй като те ценят своите усилия изключително много. Голяма грешка на жените, аз всичко мога и сега ще видиш и почват в някаква като конкуренция. Аз по-добре от тебе знам, аз повече мога, защото по този момент вие заставате... Как да ви кажа, ставате като мъж за вашия мъж. Тоест, вие ставате като конкурент. Той не вижда във вас вече жената. Това го учиме на системния подход и мисля, че ще бъде много полезно. Да. Темата е актуална. Да, благодаря, Елена. Задавайте въпроси на Зори. Тя е експерт от нашата академия. Помага на жени, консултира ги, констелации прави. Работи в Германия, но на всеки един от вас може да обърне внимание. Ще пуснем линк към твоята страничка. Как се казва страницата? Това личен ми профил, Зори Егър. Личният профил. Да. Добре. Може всеки да ме последва, да се свърже с мен на лично съобщение. В момента имам така специален подарък за всички жени, за 8 март и за мъжете, които искат да подарят нещо на своите любими. Имам 30% намалена цената на консталациите, така че се възползвайте, свържете се с мен. С удоволствие ще работя с всяка една от вас, която иска да консталациите са уникален метод. Просто който не е
пробвал през живота си констелация, подарете си го. Всяка друга консултация също е полезна, но констелацията в дълбочина се вижда къде може би е проблема, тъй като в констелациите ние излизаме извън системата и го наблюдаваме пред нас. Просто трезво виждаме нещата по друг начин и ги отработваме. Това е като игрова терапия. Много е лесно, приятно и хората след това все едно им е паднал товар от гърба. Кажи, Зори, на твоите клиенти какви са им резултатите от констелациите? Ами, много положителни, изключително положителни. Така разказват ми колко изведнъж лекота, изведнъж светлина, изведнъж всичко се подрежда и те дишат и се чувстват по-добре. Това е много важно, защото когато имаш лекота на дишане и можеш да просто да си тук и сега, без да се самонаказваш, без да имаш вече претенции към когото е да било. Ами това е трансформация. Това е да започнеш да бъдеш. Аз мисля, че констелациите са най-бързата трансформация. Просто в рамките на един час, вие след този един час, просто сте друг човек, защото веднага действаме и на съзнанието, и на подсъзнанието. Не е като другите методи да трябва години да ходите. Тук обикновено след една сесия, веднага имате крилете зад гърба, осъзнаванията и до 3 седмици имате реални резултати във вашия живот. Просто не съм видяла нищо по-бързо от констелациите. В момента има модерни методи, като на Ивлиева, чрез проговаряне на конкретни фрази. Например, аз признавам и приемам тази част от мен, или аз признавам и приемам, че в моя род, но това пак са констелации, само че само с проговаряне на разрешаващи фрази. А вътре в метода на констелациите, когато го и преиграеме, тогава трансформацията още е по време на самата констелация. Ти какво ще кажеш, Зори, за констелациите още? Чувствата са тези, които ни помагат да трансформираме. През чувствата се работи в една констелация и някой път е изключително емоционално, но това помага. Защото това е лечение. Защото освобождава. Значи аз лично съм ходила на 6 години психотерапия тук в Германия и това, което можах да отработя през тези 6 години, като процентуално да кажем са ни 3%, а с констелациите искам да кажа хора, живота ми се подреди, слава на Бога. В смисъл, абсолютно това, което не беше довършено, защото той е като лук, както казваш, като почваш веднъж и белиш, и почваш веднъж и белиш, и винаги излиза нещо. И когато знам какъв инструмент аз разполагам и знам къде е да отида и как да си помогна, ми веднага го правя. Виждам ситуацията, виждам какво тежи, виждам че нещо не е както трябва, веднага го отработвам, веднага. И всякакви фрази, всякакви утвърждения, позитивни или нещо, което афирмациите също много помагат. Аз тогава, 2000-та година, си купих Луис Хей книжката и фразата, която може би 2.5 години, аз обичам себе си, заслужавам най-доброто. Всеки ден, докато пътувах 50 минути от Люлин до работата, съм го разказвала вече това, си го повтарях това. Вместо си мисля някакви чудеса и да чета някакви глупави неща по списанията, това ми беше в главата. Аз обичам себе си, заслужавам най-доброто, докато моя мозък направи клик и каза, ма да бе, ти верно си така. Така е Стояна, това е истината. Знам, аз също съм казвала много пъти за положителните афирмации. На мен е любимата ми, аз много пъти и на клипове съм го давала. Аз съм все по-добре всеки ден във всяко едно отношение. Доктор Емил Кое по този начин е лекувал дори психично болни хора и те са имали огромни резултати. Това е казано, това е в основата на хипнотерапията, това е самохипноза. Вместо да се хипнотизирате от мозъчната дъвка, просто послушайте съвета на Зори, започнете с позитивни афирмации, да гоните тези негативни мисли. Зори, искам да конспектираме сега, да кажеш какви са преимуществата на обученията при нас, по какъв начин ти промени твоята действителност и какво ти дадоха обученията при нас? Това, което на мен ми дадоха обученията при теб, първо ми дадоха една легитимност да заявя себе си като човек, който иска да помага на хората. Това беше за мен много важно и това беше моята цел, когато се записах в твоето, защото ти знаеш, че аз почнах при треньорите, веднага скочих на високо ниво.
Това ми даде на мен една много добра възможност да покажа какво знам и какво мога. И аз искам да кажа, че с гордост поставя винаги след себе си констелатор от Академия Щастлив живот, защото да бъда част от общността, която създаде ти, Стояна, е за мен много, много голяма полза и щастие. Благодаря за което. Благодаря на Бога и на моята най-добра приятелка тук в Германия, Силвия, че тя ми помогна да те срещна чрез нея. Така тя ми подаде информация за теб. И това, което също много... За мен констелацията бяха много сериозен момент. Много сериозен. Искам да си го призная. И много така продължавам да се развивам в тази област. Следа много хора. Даже сега планирам записване на тук в Германия на обучение. Така че хора, развивайте се. Инвестирайте в себе си. А Стояна дава тази възможност за всички. От съвсем ниво, което да започнете почти от нулата. С безплатни неща. Само да гледате видеята и да правите нещо за себе си. Това ще ви даде израстване, израстване, израстване. За да можем да променим нашата реалност. Да можем да създадем още повече любов. Още повече да се чувстваме добре. Да виждаме красотата около нас. Да можем да разрешим на светлината да ни обгърне. И да ни... Толкова хубаво послание. Да. Защото светлината във вас лекува. Просто си позволете да блеснете, да светите отвътре. Зори, благодаря ти много за това вдъхновяващо интервю. Искам да пожелаеш нещо на хората, да ги мотивираш да продължат да развиват себе си, да търсят себе си. Искам да пожелая на всеки един от вас да събере смелостта, да погледне в душата си. И да си зададе въпроса, кой съм аз? И когато намерите отговора, попитайте се, а какво искам да създам? Това са двете неща. Това е прекрасно послание. Послушайте Зори, ще пуснем линк към нейната страничка. А аз искам да ви пожелая една прекрасна седмица. Бъдете вдъхновени, развивайте се, търсете светлината в себе си и я предавайте на другите. Правете просто всичко с любов. И тогава ще ви се получи и света ще бъде едно по-хубаво място. Прекрасен ден! Благодаря, Стоян.